Здравейте хора, вие сте в кухнята на Фифпелото. И днес ще ви покажа как се направи домашен грима шейк. Да е изключен от контакт. Единствено, което ще ви трябват е ванилов сладолед, мляко и боровинки. Не ме копирай Фифпелото, аз съм Фифпелото, не ти. Позирате при нужда. Отиваме на блендера. Включваме го в контакта. Първо вземем млякото. Готово, толкова достатъчно. След това ми трябват боровинки. Ще сложим. Трябва да ги измием, разбира се. Слагаме ги вътре. Така сме отворили сладоледа. Взимаме най-кринч лъжицата, която съм намерим в шкафа. Взимаме малко сладолед. И още много маничко, още. Палете! Палей! И! Готово! Падна! Сега слагаме капака на блендера. И сега, което правим, ще го насложа набързо, за да... Да, сложно. Трябва горе да се случи нещо такова лилаво. Нека продължаваме да блендираме. Швепс чаша. Това видео не е спонсорирано от Швепс или Верея. След като сме готови, махаме капак. Ще ми го спестя. Супер! Това е безобидно. Това нищо няма да я направи.